С необичайния си дизайн, новата навесна пръскачка Elite е оборудвана и с пълен технологичен пакет, предоставящ високи нива на производителност, безопасност, лекота при употреба, прецизност и опазване на околната среда. С овалната си рационална форма, компактност и гладкост на повърхността, Elite привлича вниманието още от пръв поглед. Elite е перфектната комбинация между естетичен дизайн и техническа иновация. Всички резервоари и цялото оборудване са вградени в шасито на машината. Моноблок, заварен към шасито резервоар, и двата защитени с специална високоустойчива на корозия боя от Berthoud, вградено триточково автоматично окачване. Основен резервоар от 1000, 1200 или 1600 литра от полиетилен с висока плътност. Измиващ резервоар от 125 литра. Отделения за багаж. Резервоар за миене на ръце с обем 16 литра. Berlogic панел за управление. Фуния за смесване, прибираща се в корпуса. Трицилиндрова бутална гама помпа с капацитет 101, 130, 160 литра в минута. Всичко това е защитено от вградени метални протектори. Рисковете от закачане на препятствия или повреждане на растенията са сведени до минимум. Друго предимство е пълната интеграция, максимална компактност и минимално провисване. Центъра на гравитацията е в предната част на машината, автоматична система за прикачване, вградена в шасито, минимално провисване и компактност на резервоара, които подсигуряват плътното прикрепяне към трактора. Всичко това спомага за повишена стабилност и маневреност. Крилата се повдигат чрез централно рамо, патентовано от Berthoud, което предлага нови предимства при движението. Механичният стрес е пренесен към трактора чрез триточково свързване, което щади шасито и повишава здравината му и продължителността на живот. Отстрани и отзад резервоарът е лесно достижим. Тръбопроводите преминават през тялото на пръскачката и не се виждат, но въпреки това поддръжката е лесна. От скачването до свалянето, Elite е проектирана да осигурява максимална сигурност и комфорт на операциите. С автоматичната система за скачване, вградена в шасито, процесът скачване се улеснява и се осъществява при високо ниво на безопасност. Този процес допълнително се улеснява и от дългият вал, свързващ трактора и циркулационната помпа. Това се дължи на разположението на помпата в задната част на шасито. Основният резервоар може да се пълни от горният люк или от циркулационната помпа. Berlogic панелът контролира машината с всичките й функции. Пълнене, смесване, разбъркване, пръскане и други са бързи и лесни за изпълнение. Преди да продължите, не забравяйте да поставите защитен комплект. Продуктите могат да бъдат смесени без усилие и безопасно, чрез фунията за химически препарати, вградена в системата за миене. Съдържанието на резервоара се разбърква чрез тръба на вентури на връщащата се линия. Степента на разбъркване се задава от Berlogic панела. 16-литров резервоар за измиване на ръце е вграден в лявата врата на машината. Ширината на Elite, с която и да е дължина крила, не надвишава позволените 2,55 м за движение по пътищата. Така, вие можете да развиете скорост от 40 км в час и да сте спокойни за безопасността си. Точната доза в точното време на точното място. Това е основната цел на пръскането. Точността на контрола на пръскането играе жизнено важна роля в този контекст. От значение е и за смаляването на обема на остатъците. Elite се предлага в три типа системи за контрол на пръскането. BERARC DPM система поддържа изключително точно нормата на пръскане, дори при промяна в скоростта до 20% благодарение на буталната гама помпа. За повишаване на удобството на работа към авторегулатора може да се прибави монитор за управление на пръскането BERJUST 2000. DP контролът
е компютърно подпомогнат от DPM система за контрол. Второ поколение монитор контролира текущото пръскане и запазва данни. DP-Tronic е електронна система за контрол, която използва сензор за налягане. Просто програмирате операцията, а системата за регулация върши останалото. Функциите на DP-Tronic дисплея са същите като на DP Control монитора. Опазването на околната среда и сигурността вървят ръка за ръка с ефективното пръскане, което включва и добра фитосанитарна практика. Елит предлага няколко решения, които да улеснят задачите ви. Фунията за смесване може да се захранва чрез външен водоизточник и като резултат чистата вода може да се използва за смесване на продукти и миене на фунията или съдовете. Система, която не се нуждае от почистване на смесващия кръг и намалява количеството на фитосанитарните отпадъчни води. Подготвянето на точното количество смес, необходимо за третирането на определена площ, е от изключителна важност за ограничаване на остатъците в края на пръскането. Предлагат се 3 модела нивомери. Стандартно, Елит е оборудвана с нивомер с поплавък. Като опция могат да се добавят електронни нивомери Нивилек или Нивоматик. Поставен в предната част на пръскачката, новият Берто нивомер с барабанна скала е точен и лесен за разчитане от кабината и от секцията за пълнене. Нивомерите Нивелек и Нивоматик осигуряват по-точно разчитане и удобство. Обемът се показва на дисплей в контролната кабина на трактора. С нивомер Нивоматик обемът може да се програмира по време на пълнене. Веднъж, щом се достигне зададеният обем, нивомерът сигнализира с аларма или спира пълненето автоматично. Ефективно решение за избягване на преливане. Елит е проектирана така, че да ограничи остатъците след пръскане до минимум в края на процеса. Основният резервоар на Елит разполага с картер, на който е монтиран кран за странично източване. Тръбопровода, преминаващ през централното рамо, е къс, което означава по-малко остатъчен обем в пръскащия кръг. С Елит измиването в полето е лесно. 2 перфорирани сфери за измиване на основния резервоар осигуряват качествено измиване. Финално изплакване на циркулационния кръг с чиста вода. Водната помпа може да изпрати чиста вода от измиващия резервоар директно към крилата, без да се връща отново в резервоара. По този начин, системата дава възможност крилата да се измиват, ако процеса на пръскане се наложи да бъде спрян. Опцията автоматично измиване позволява тази операция да се извърши от кабината на трактора. Клапан, интегриран от Berlogic панела, позволява на операторите да източват безопасно резервоара. Стандартното обслужване на Елит е изключително лесно, тъй като всички елементи са лесно достижими. Лесен за махане филтър, помпа в задната част на машината, обезпечени места за гресиране на централното рамо. Axial Elite – перфектната комбинация. Години опит стоят зад репутацията на Axial крилата, използвани в прикачните машини Берто. Забележителни и изключително стабилни, особено по завои, и много добро представяне по наклон благодарение на системата за окачване в централна точка. Добра устойчивост на механични деформации благодарение на триъгълната му структура, здравината в свързващите точки, дълъг живот на хидравличните цилиндри, които са прибрани, когато стрелата е в работно положение, корекция на наклона, променлива геометрия като опция. В комбинация с Елит, крилата Axial имат 2 важни предимства. Система за окачване на крилата с азотни акумулатори, която подобрява движението и понася тежестта на крилата. Индикатори за височината и степента на наклона в предната част на машината подобряват нейната маневреност. Освен с Axial, Elite може да бъде оборудвана и с крила Multis. Основен резервоар с капацитет 1000, 1200 и 1600 литра. Дължина на крилата от 15 до 24 метра, като те могат да бъдат Axial или Multis.
Berarc, DP Control или DP-Tronic система за управление. Елит е проектирана да посрещне вашите нужди, дори и повече. Елит 100% Берто.